На Любомир Павлов са повдигнати обвинения за извършени 3 престъпления. Едното е за пране на пари, другото е за документна измама и третото е за престъпление по член 313. Невярно документиране. Така. Огнян Донев? На Огнян Донев е повдигнато обвинение само за едно престъпление и то е за пране на пари. Какво се състои в Какви него на пари са пари? избрани и откъде са дошли тези пари? Обвинението ще започне с предикатното престъпление според прокуратурата. То е документна измама. Наблюдаващия прокурор е преценил, че е събрал доказателства за това, че чрез използване на документи с невярно съдържание, общо 4 на брой, съзнателно Любомир Павлов е дал възможност на Огнян Донев да получи чуждо движимо имущество и това са 43% от акциите на медийната група. Това е според нас предикатното престъпление. Впоследствие 40% от придобитите преди това общо 83% от дяловете, са били върнати обратно на Любомир Павлов и това според нас е пране на пари. Тъй като тази сделка е осъществена с имущество, което е било придобито чрез тежко умишлено престъпление, а именно документната измама. Какво показват експертизите от подписите? Коментар по доказателствата на този етап не мога да направя. За каква сума става въпрос? Каква сума е избрана? Няма конкретна сума, говорим за дружествени дялове. А господин Павлов, господин Донев каква роля има в цялата тази история? Той невинно е станал. Господин Донев, според обвинението, е извършител на пране на пари, заедно с господин Любомир Павлов. Те са действали заедно. Господин Грозев, за неговия подпис ли става дума, че е препратен? Не мога да коментирам доказателствата, напълно отговорно го заявявам. На този етап не допуска разследване. Господин Павлов твърди, че този подпис не е фалшифициран и в този смисъл според него и вие разполагате експертиза. Няма как да коментирам доказателствата. Още веднъж ви моля, не искайте от говорителя да коментира доказателствата. И на двамата. Мерките и на двамата е 50 000 лева гаранция. А има ли сигнал от господин Павлов във връзка с разпространения запис, който беше? Да, има такъв сигнал. Постъпил е в градска прокуратура. Ще се възложи проверка на ДАНС. Той какво твърди? Той всъщност сигнализира за това тези разговори, които са изтекли в медийното пространство, дали представляват специални разузнавателни средства, дали е бил обект на подслушване или се касае за някаква друга злоупотреба с права. По делото срещу тях използвани ли са законни По това дело, по което те са привлечени като обвиняеми, по отношение на тях не са прилагани специални разузнавателни средства. Вчера стана ясно, че разследвате Ахмед Доган за неговите имоти. За кои имоти точно го разследвате? Първо не разследваме, няма досъдебно производство срещу Ахмед Доган. Това, което видях в медиите, малко ме изненада. Поставения въпрос касаеше определени фирми. Ние имаме провеждащо се разследване още от 2010 година на фирмата, която е изградила един комплекс. Продължава разследването. На кой комплекс и на коя фирма? Не мога да си спомня. В момента аз съм неподготвена. Да, аз се изненадах. Преди 10 на дни се просто поставя въпроса за тези фирми. Ние наистина по отношение на една от фирмите имаме данни за данъчно престъпление. За кой комплекс? Ще ви излъжа каза Домини или нещо такова. Рибарица. Село Рибарица. Да. Има дама там прокуратурата в Перник установи, че това са повдигнали обвинения за данъчно престъпление на тази. Не мога да кажа какво е постановила друга прокуратура. В момента в градска прокуратура има разследване. Фирмата строител на имението, така ли? Не мога да конкретизирам какво точно. Не съм наблюдаващия прокурор, наблюдавах само материалите.